по това след малко. Сега към професор Христофор Караджов, преподавател по журналистика в Калифорнийския университет. Величие е трета политическа сила в Калифорния, забележете, уважаеми зрители. Професоре, здравейте! Здравейте! Как си обяснявате този резултат? Изненада ли е за вас появата на тази конкретно нова формация в българския парламент, 50-ти по ред? Нямам обяснение. Сега, като казваме, че е трета политическа сила в Калифорния, говорим за сега за гласуването в Лос-Анджелес и в Ориндж Каунти и в Сакраменто, където сигурно се трета. Но така горе-долу среднено, като знам как са, какви са настроенията по принцип и доколко си приличат резултатите от изборите, предполагам, че в останалите избирателни секции в Сан-Франциско, в Сан-Диего и така нататък ще бъдат сходни резултати. Но, както казах, нямам обяснение. Величие в Orange County бият ГЕРБ, в Лос-Анджелес равни с ГЕРБ като трета сила. ППДБ печелят с едното място 53%, другото място около 38-40% и Възраждане са втората сила и на трите места. Искам да ви попитам през вашия професионален опит за свързан с журналистика, комуникации. Много пъти сме си говорили, сме анализирали и предизборна кампания по начина на водене, изявления, риторика на политиците. Къде може да се крие разковничето на резултата на Величие? Защото те не бяха до вчера така толкова популярна политическа формация, която да е попадала в медийния фокус. И слушах коментаторите вчера в студиото на Нова, тук в сградата, които коментираха, че всъщност ключът за такива формации очевидно вече е, че политиците не са толкова по телевизиите, а са в ТикТок, в Фейсбук, в социалните медии, които са изключително силен техен инструмент, ако се разработят добре и правилно. Виждате ли така истина в едно такова твърдение, в една такава теза? Аз не знам конкретно за Съединените щати и за Калифорния. Не съм забелязал величията са някаква особена сила в социалните медии, но явно след това е много трудно да се следи точно какво се случва в социалните медии, просто защото всички ние получаваме различни информации от алгоритъма. Няма така едно място, не като да отвориш им вестник и да видиш колко материал има по тая тема или по друга тема и всички да могат да ги преброят. В социалните медии няма такова нещо. Знаете, че това, което аз получавам, което вие получавате, което някой друг получава, може да бъде коренно различно. Но принципно мисля, че социалните медии по някакъв начин са доминиращи и водещи в момента. За мен резултатът в Калифорния е, може би, до някъде обясним с така някакъв процент на гласовете от Възраждане, които са се предали към Величие, т.е. някакъв националистически вод. Но нямам емпирични данни и не съм... Лично, когато говоря с хора, казва, че аз не съм гласувал за Величие, но някой е гласувал за Величие. Очевидно, да. Добре, професор Караджов, кажете ми на финала какво виждате в тези резултати, които получихме още с нощи след 20 часа като предварителни данни. В момента имаме по-точни данни на 50% обработени протоколи от Централната избирателна комисия. Какво следва? Срамно ниска избирателна активност, това, което мога да кажа. Първо, тя и тук беше много ниска, горе-долу половината от хората, които гласуваха на миналите избори, грубо казано, участваха сега. И вероятно ще се отиде към нови избори през ноември. Аз не виждам как може да се сглоби работещо правителство с 7 разхвърлени партии. Изключвате ли конфигурацията ГЕРБ, СДС, ДПС и някой друг? Или само тези две формации? Не, няма изключвам. Включително ето и не знам. Величие, може би. Но не знам как се разберат с ДПС. Та, просто няма яснота там. Но не изключвам конфигурации, но понеже раздробяването е толкова голямо, то прави всякакви конфигурации, всякакви сметки много по-трудни, понеже буквално
ще зависи от няколко гласа тук и там. И аз виждам какво се случва, да речем, в Американския конгрес, Долната камера, където едни 5-10 гласа решават съдбата на останалите 435. Нашия парламент не е поръчен в това отношение. Когато има малко гласове, които определят разликите, ще има търгуване, ще има сделки и в крайна сметка няма да има стабилност. Благодаря ви, професор Караджов, за това, че се включихте в нашия ефир. Професор Христофор Караджов